Жена е читател на годината във Велико Търново. Още по темата след малко в емисията. Добър вечер! Вие сте с новините на ТВН Велико Търново. Аз съм Силва Гопян. ВИК авария застрашава живота на хората в Добрич. Млад шуменец дава нов живот на колелетата. Ваня Бояджиева е читател на годината за 2016 година на библиотеката във Велико Търново. Тя получи отличието в рамките на националната кампания, която се организира за втора поредна година. Наградата за всички отличени с приза е посещение в Европейския парламент в Брюксел. Основната цел на кампанията е да насърчи четенето сред всички възрасти. Отличената с приза читател на годината Велико Търновка споделя, че чете предимно научна литература за физиката и математиката, тъй като по професия е физик и математик. Любимите й автори са Карл Сейган и Стивън Хокинг, но често посяга и към фантастиката. Приза е изключително неочакван, защото никога не съм чела заради приз, даже не съм знаела, че съществува такъв приз. Приемам го като едно признание за лично към мен и съм невероятно щастлива, защото личното ми хоби, удоволствието да чета книга, изведнъж се материализира в някакъв такъв стойностен приз, читател на годината, и за мен е изключително ценно. От 4 годишна чета. Просто в този момент моя брат беше в първи клас и аз край него успях да се науча рано да чета и винаги съм живяла с книгата. Наградената читателка споделя, че годишно чете над 200 книги от библиотеката, от електронни носители, често посещава и книжарниците, за да обогати личния си фонд. Не вярва в израза, че мишката изяжда книжката, и допълва, че дори когато използва електронен четец, по навик посяга с пръсти, за да прелисти страницата. Годината на Петела посрещнаха доброволци от Китай в учебния институт Конфуций на Великотърновския университет. С традиционни китайски ястия студентите почерпиха своите колеги и преподаватели. Според източните поверия, годината на Петела вещае повече смелост и успехи. Доброволци от Китай посрещнаха годината на Петела в Институт Конфуций заедно с студенти и преподаватели от Великотърновския университет. Чужденците пристигнаха в старата столица от 9 града в страната. Те преподават китайски език в детски градини, училища, университети, младежки центрове и читалища. Първо искам да кажа, че китайска нова година е най-важният празник в Китай, и то е семейен празник, и за това аз поканих доброволци от различни градове, примерно Русе, Варна, общо 10 градове. Те преподават китайски в тези градове и аз ще поканя тези доброволци в нашия институт и да празнуваме китайска нова година заедно като едно голямо семейство. Ето това е китайска нова година, е семейен празник. В празника се включиха и тримата китайски студенти, които учат в Великотърновския университет, съгласно договореност между образователните министерства на България и Китай. Те следват българска филология и се обучават тук от началото на учебната година. За традициите, свързани с посрещането на китайската нова година, разказа Линио Сиан Валентина, която от октомври 2016 година е в Великотърновския университет по програма Еразъм. Първият ден на първия китайски лунен месец. А днес е като вашия бърни вечер, нощ след нова година. Също е много важно. И традицията преди нова година ние трябва да набазаруваме, да си купуваме много-много хубави неща, много месо и нови дрехи. И когато дойде нова година, ние ще гледаме новогодишна програма. Това е от Национална телевизия на Китай. По време на празника за китайската нова година всички се почерпиха с традиционни китайски ястия и се забавляваха. Гледаха и празненствата по китайската национална телевизия. Обвинителен акт срещу букмейкър, присвоил служебни пари и вещи, са повдигнали от районна прокуратура Ловеч.
Обвинението срещу Кристиян Косъв е за това, че в началото на август миналата година е присвоил близо 3000 лева, които са му били поверени. Мъжът е бил назначен на работа 3 месеца по-рано по програма на Бюрото по труда, след завършен курс и лиценз за букмейкър. Мъжът имал финансови затруднения. Така на 5 август вечерта, след края на работното си време, взел всички налични пари от касата и оставените залози, както и над 560 лотарийни билета. Заключил помещението и си тръгнал. Липсите били открити на следващата сутрин, след като мъжът не се е явил на работа. Предстои насрочване на делото за разглеждане от съда. Ниско остава нивото на болните от грип и остри респираторни заболявания в Ловеч, съобщиха от регионалната здравна инспекция. По техни данни, болните са 76 на 10 000 души. През изминалата седмица на територията на Ловешка област са регистрирани общо 6 случая на варицела. Един е заболял от туберкулоза. Инспекторите са проверили детски градини, салони, училища и учебни заведения. Не са били открити нарушения на действащата нормативна уредба. Истински мини водопад се е оформил в подлеза до Добричкия фонтан. Питейната вода се излива направо върху сноп от оголени кабели и рискува живота на десетки хора. Чиста питейна вода залива входа на подземния гараж под Добричкия фонтан в центъра на града. Течете повече от 10 дни, оплакаха се работещи в близкото заведение. Водата се излива върху множество кабели и прекъсвач, по които тече ток. Всеки ден хората подават сигнал във водното дружество в Добрич, но до момента аварията не е отстранена. Виждаме тук един теч. От колко време е той? Мисля, че е повече от 10 дни, при което е уведомена 3 пъти вода и канал. Три пъти дойдоха, погледнаха. Днес последно в 9 часа трябваше да дойдат да го ремонтират, но както виждате, нищо не е направено. Стана ясно, че за да бъде отстранена аварията, първо трябва да бъде спряно напрежението. В района обаче има множество обекти, които се захранват от едно място и ако токът бъде спрян, и те трябва да прекратят работа. Затова днес оговорката била напрежението да бъде прекъснато и аварията отстранена. Никой от ВИК обаче не отишъл на място. Потърсихме за коментар техникът от водното дружество Слави Вълков. Той обясни, че когато токът бъде спрян, тогава ще отстрани аварията и ако днес това се е случило, той няма възможност да работи точно тази авария, тъй като в града непрекъснато се появявали нови, които са приоритетни. Попитахме, не е ли приоритет опасната комбинация от ток и вода на вход, през който ежедневно минават множество хора, паркирали автомобилите си в подлеза, други, които посещават близкото заведение и трети, които случайно могат да попаднат в района и изобщо да не подозират за опасността. Отговор не получихме, защото техникът беше затворил телефона си, решил, че няма нужда да дава обяснения на тези, които информират данъкоплатците, които плащат неговата заплата. Остава едно – да се молим да не стане нещастен случай. Велосипедът е сред изобретенията, които промениха света. Затова те заслужават подобаващо отношение и внимание. В следващите секунди ще ви срещнем с млад шуменец, който е посветил голяма част от времето си, за да върне класическите шосейни велосипеди отново на пътя. За някои велосипедите са хоби или просто приятен начин да прекараш няколко часа, но за Станимир Стоянов те са нещо повече. Той е майстор на колелета, в същото време любител колоездач и реставратор. В колекцията си има 5 класически шосейни бегача, възстановени от забравата на времето. Последният му проект, италианско колело Фаусто Копи, му е отнело цяла година. Купил го за символичните 200 лева, но сметката много бързо скочила двойно заради редките части, боя и аксесуари. Много е трудно с намирането на частите, изключително трудно, единствено по форуми, по пазари, по битаци и то е чист късмет, ако излезе точно това, което търсиш. Има ги, намират са все още и в чужите сайтове, но там държат много високи цени, все пак и това също е фактор. През ръцете му е минало също така италианско колело Франческо Мозер от началото на 90-те години. Заедно със свой познат връщат на пътя в пълния и блясък легенда от епохата на ГДР – велосипед Диамант от 1962 година. Той е възстановен до състоянието му, в което е напуснал завода от Източна Германия. В неговия случай се наложи доста части да потърсим, защото той искаше да го възстанови с същите части, както е бил излязъл от 62-а година от завода. И даже успяхме да намерим кода на боята и успяхме и със същата боя, както е излязъл от завода, да го възстановим.
Сред проектите му попада и бутиков белгийски бегач Велрих, както и австрийската класика Пух Мистрал, която той е никелирал, а компонентите й са ръчно полирани. Връщам се назад в времето и по този начин се запознавам с историята, това, което е било преди нас, по-младите колоездачи. И в миналото много повече са наблягали производителите на детайлите, на тънките детайли, как да ги избарат, така да ги направят, че ето още в наше време, примерно 30-40 години, още да се карат, да са здрави и все така добре изглеждащи. Станимир е категоричен. Няма как модерно колело да съперничи по красота на шосейните класики. Той не си е поставил и ограничения на колекцията, а вече търси поредния велосипед, на който да вдъхне нов живот. Силистренският театър е от малкото в страната, които не получават допълнително финансиране от общината. Културната институция не се радва на откупени постановки по случай празници на града. Няма и присъствие от местната власт на премиерите. Едва отскоро спектаклите на силистренските театрали намериха място на сайта на общината, докато промотирани бяха само гостуващите постановки. Много често се случва в една и съща вечер да има мероприятия и при нас, и при тях, т.е. театрални спектакли, което е в разрез с очакванията ми за взаимодействие. Не бих искал да влизам в такъв разговор на момента, защото мисля, че това е нещо, което не е обект на отношението на община Силистра към драматично-кукления театър в Силистра. Актьорите са принудени да играят по чужди сцени повече, отколкото на силистренска. За последните 2 години администрацията е дала на Културния институт едва 10 000 лева, прегласувани 100 000 лева. Отдел хуманитарни дейности и финансистите се уточнихме след първото полугодие, когато видим какви са финансовите възможности на община Силистра, да бъде определена и сумата, с която тази година ще можем да подпомогнем дейността на драматично-кукления театър. Според ръководството, допълнителната субсидия би позволила да се увеличи състава на актьорите. И ако практиката в големите трупи е да се подбират актьори според текста, то в Силистра е обратното. Търся пиеси съобразно на личната актьорска трупа. Малко ме притеснява разширяването на актьорския състав, тъй като това излага на риск редовното изплащане на работните заплати. Заплатите са причината и Силистра да е нежелана дестинация за млади актьори, които имат желание за работа. Така те избират големите театри, тъй като алтернативата за допълнителни доходи тук е нулева. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Повече за това какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт TVNBG. От екипа ни и от мен Силва Агопян, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.